На българското Черноморие също има места, които си струват. Аз за първ път посетих Северното ни Черноморие, по-конкретно Балчик, и ви споделям места, които си струват да посетите и вие. Най-смелото нещо, което опитах, не е зиплайна от началото на видеото, а това да опитам охлюви. Да, правилно ме чухте, истински охлюви. Мястото се казва Екотелос, намира се в село Българево. Аз лично останах впечатлена от това колко вкусни са. Хората там сами отглеждат охлювите, а ако не ви харесат, има и други ястия, но задължително опитайте домашните им десерти. Получих много въпроси за зиплайна, намира се в Топола Скайс, много е красиво, не е толкова екстремно колкото си мислите. Страшната част е преди да се пуснете, след това ще се наслаждавате на красивата гледка. Връщам се отново на храната. Мястото е Делмар, това са сърмички с морски дарове, много вкусни. Продължавам с миди пълнени с ориз, когато се развърже конеца, започват сами да се отварят, много вкусни. Тази салата ще си я правя и вкъщи, а това е пушен паламут. Относно дивите плажове, отидохме до плаж Граничар, до Ранколак, там е пълно с рапани и миди, ако обичате да си събирате такива, но водата беше черна и миришеше отвратително. Да не повярва човек, от София до Балчик сме стигнали с електрическа кола, само с едно зареждане във Велико Търново, като сме зареждали до 80%. Разбира се, трябва да посетите Тюленово и тази пещера с металната стълба, за която всички инфлуенсъри са много потайни, не искат да кажат къде е, трябва да им пишете коментари, има и отбелязана в Google, просто пишете пещерата с металната стълба в Тюленово. Струва си да се види, разбира се, с уважение към природата. Посетихме също Нос Шабла и Нос Калиакра. Връщаме се отново на храна, Ла Тераса в Балчик, много добро обслужване, много вкусна храна, препоръчвам. Ако видеото ти беше полезно, не пропускай да харесаш и да ме последваш за още такива.